Кой става победител в X Factor 2011 година? Рафи, Марио, Аско, Виктор. Марс. Имаш тези прекрасни щурети. Е това. Прекрасно. Но те не губи. Не бърборам! Говоря в студиото! Да. Аз избирам Рафи. Последен. О, верен. Имаш ли представа? Не. Но не знам как да видиш 10, 200, 1000 лева, но това ще бъде. Това беше на спомените през 2012 година. И това е 200 000 лева! Честито, дами и господа! Честито! Момчето, дами и господа! 200 000 лева! Честито! Дами и господа! Дами и господа, но това е екипа! Дами и господа, тези 200 000 лева са направо ужапко. Браво, браво, дами и господа, но са обаче тези 200 000 лева, дами и господа, но обаче да се видим до следващия Стани богат. С тези много печарни светкавици пари, но това означава, че тези 200 000 лева. Дами и господа, останете с Алекс ТВ и започва предаването Max Payne 2. Ще се видим до 5:20 часа.